Бе, тук защо е толкова брутално дълбоко, бе, брат? Бе, ще изкара ли? Нивото е много мазно, бе, брат. Аз направо мъж убит човек. Защото жена Русия няма ни. Тук преди едно стария път. Да. Спряли са го, защото са намерили или разбрали какво по-точно? Спряли са го, защото са разбрали нещо. Много, брат. Ужасно дълбоко е. Може само да не пръскат шибани химикали в слънцето, там в атмосферата ще е много добре да препречват лъчите на слънцето. Халкенца такива. Добре, бе, втора скала, която е така заоблена, бе. Кой има там горе, бе, човек? Там горе кой има? Кой има там? Има някаква дупка, да? Кой е това? Нали за дупката говорим? Мека цяло не. Втора скала е така заоблена и от тук. Да. Какво е имало тук? Какво става? Окей, ще пробваме да се скачим. Ма къде ще се качим? Горе. Ние май подминахме. Не, ние подминахме. Там може. Подминахме го, човек.